Здравейте, добър ден! Приготвила съм маската. Днес искам да ви покажа колекция от презепите. Решила съм да обиколя няколко църкви, колкото е възможно повече, и да ви покажа. Това е яслата на Рождеството. Ще ви покажа колкото мога повече презепите и ще ви разкажа за традицията и за символогията. Започваме от Санта Мария Маджоре, една от четирите папски базилики, единствената посветена на женска фигура. Сега сме тук само за да видим презепето. Току-що е приключила службата. Презепето е разположено в капела Систина. Капела Систина е в дясната страна от главния олтар, посветена е на папа Сикс Пети, или както аз го наричам, папа Пич, нашия човек. За съжаление, днес е затворена капелата, защото е празник, току-що свърши службата. Ще се преместим на друго място. Сега ще влезем да видим презепето в Санта Преседе. Тази е една също много древна църква. До нея сградата на времето е бил манастир. Тук са прекарали последните дни от живота си, са прекарали светите Кирил и Методий, като свети Кирил е починал в Рим. В края на всяка служба свещеникът дава на хората остия, едно малко парченце от брашно и вода. Преди епидемията с COVID той слагаше тази остия директно в устата, а сега слага на всеки един човек в шепичката. В тази църква може да се видят едни от най-древните мозайки козматески, както видяхме в Санта Мария Маджоре също и в други църкви. Сан Клементе. Ще отида да търся други презепета. Това е много маничко тук. Ще ви намеря по-големи да ви покажа. Санта Преседа е невероятно красива църква, но ще дойдем тук друг път специално. Тази църква е много любопитна. Санта Алфонсо Лескуилино. В момента има служба и аз питам къде е разположено презепето. Един пастор ми обяснява, че в една друга църква, която се намира недалеч от тук, мога да намеря 60 презепета, колекция. Само тук съм виждала пасторите да са облечени по този интересен начин. Както ме посъветва свещеник тук, пастора, както ме посъветва, сега ще отидем в тази църква Сан Мартино, в която има 60 презепета. Да видим колекцията от 60 презепета в църквата Сан Мартино. Не съм била, ще отидем да видим коя е тази църква. И аз търся тази базилика Ди Сан Мартино ай Монти, а тя е точно там, дето съм си паркирала колата. И може би да е затворена. Хайде да отидем да видим. Ако е затворена, ще ви търся други презепета, но ще ви покажа. Много искам да ви покажа.
Ето, аз се чудя къде е църквата, а тя е точно тук, дето съм си оставила колата. Моята количка е паркирана там. Сега, една минутка и ще стигна. Май месец правя 21 години, откакто живея в Рим. Да не мислите, че познавам града. Постоянно се губя и с колата, и пеша. Не е възможно да го познаваш. Познавам зоните, в които съм работила. Живяла съм само на едно място, освен на две. Освен това, на което живея в момента. И тези зони познавам, другите не ги познавам. По центъра се губя винаги. Не е възможно да познаваш Рим. Просто не. Освен ако си таксиметров шофьор, тогава да. Ето я църквата. Не съм била никога. Сега ще видим тези 60 презепета. И тук има служба. Днес, в която и църква да вляза, се намирам служба. Не мога да обикалям из църквата по време на служба обаче. Разрешено е да се снима, но не и по време на служба, разбира се. Не са тук. Сега ще ви водя, където знам аз. Ами не съм доволна от това, което успявам да снимам днес. Не мога да намеря. Затова променям програмата. Вижте сега къде ще отидем. Тук няма как да няма презепе. Вижте. Ще влезем в базиликата Сан Джованни, която е най-важната църква в целия свят, майката на църквите. За това ще ви разкажа в едно специално филмче обаче. След което ще отидем на Апия Антика, за да видим тамошните две църкви, Сан Себастиано Фори Лемура и Ковадис. Там има презепета, миналата година съм ги виждала и са много красиви и големи. Сега влизаме в Сан Джованни. А вие през това време оставете ми един лайк. Не забравяйте, защото вие започнете да гледате и се улисате. Интересно ви е и забравяйте да ми оставите лайк. През това време аз ще мина този security control. На излизане ще ви покажа Константин. Ето го и презепето, красиво, голямо. Тук са представени дори източните мъдреци, тримата източни мъдреци. Не във всички църкви ги показват веднага. В някои църкви, защото те пристигат на 6 януари, в някои църкви ги показват на 6 януари. Ще ви разкажа след малко. Terzo giorno è risuscitato secondo le scritture, è salito al cielo, siede alla destra del Padre e di nuovo verrà nella gloria per giudicare i vivi e i morti e il suo regno non avrà fine. Credo nello Spirito Santo che il Signore ha dato. Статуя на Константин, който за източната църква е Константин Велики. За италианците, не за всички е велики. Те си имат причина и дискутират
дали е велик, дали не е велик. Преместваме се в Сан Пауло Фори Лемура, Свети Павел извън стените, това е третата папска базилика в това мое филмче. Тук ще видим едно много хубаво презепе. В Евангелието на Лука четем, че когато римският император Октавиан Август издал заповед за цялостно преброяване на населението в империята, в границите и тогава се намирала и Палестина. Всеки трябвало да се запише там, откъдето е родът му. И малко преди раждането на Исус, майка му Мария, заедно с съпруга и дърводелецът Йосиф, потомък на цар Давид, отиват от Назарет в Витлеем, провинция Юдея, родното място на Йосиф. Те не намерили място в страноприемница и се подслонили в една пещера, в която пастирите затваряли овцете. В източната култура яслите или изобщо местата за животните не са били непременно мръсни и недостойни места. В много от домовете животните са били отделени от жилищните помещения с една тънка преграда. Виждате, че яслата е празна. В някой случай младенецът е покрит от бяла кърпичка, защото той още не е роден. В мига на Рождеството в небето пламнала необикновена светлина. Явил се ангел, който съобщил на пастирите, че на света е дошъл Спасителят. А презепето се подрежда на 8 декември, поне в Рим. Преместваме се в църквата Кувадис, която се намира на Апи Антика. На това място, когато апостол Петър е бягал от Рим, е срещнал Христос и е оставил неговите стъпки. Имам филмче, ще ви оставя в описанието на видеото филмчето за стъпките на Христос, когато среща апостол Петър. И рече им ангелът: не бойте се, защото ето, благовестя ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес се роди в града Давидов Спасител, който е Христос. И ето ви белег, ще намерите младенец, повит, лежащ в ясли. И внезапно се яви с ангела многобройно воинство небесно, което хвалеше Бога и казваше: слава във висините Богу и на земята мир, между човеците, в които е Неговото благоволение. Евангелие от Лука. А сега с мои думи. Едно презепе се събира с години. 40 и 50 години. Всяка година се допълва по една, две, три фигурки. А всъщност представлява Витлеем, къщичките на града. Сега ще се преместим в базиликата Сан Себастиано, също на Апи Антика. В тази църква има много реликви. Когато папите са избягали в Авиньон, тук са преместили много от реликвите, за да ги запазят. Тук също се намира последната творба на Бернини – Христос Салвадор Мунди. Христос – Спасителя на света. Ето го и тяхното презепе. Миналата година беше много голямо и красиво. Предполагам, че тази година са го дали назаем някъде за изложба в някоя църква, която събира презепета за изложба, колекция. Ето го Витлеем с къщичките, вътре има светлинки, синьото небе, звездно небе, зад презепето се разполага винаги. Ето я яслата, тук младенецът е покрит от бяла кърпичка, която се маха тази кърпичка на 24-ти в полунощ и Христос е роден, Витлемската звезда отгоре и всякакви сцени от житието, от ежедневието. Всяка година се допълват, да речем, една маса пълна с всякакви колбаси, формаджи, виждаме дрехи, които са проснати на простора. Просто репрезентират един град, Витлеем в случая, с всякакви житейски сцени. А пастирите участват винаги, много овчици, много агънца, а пък зад младенеца и зад Мария и Йосиф са представени обикновено едно теле и едно магаре, които символизират християните и еврейския народ. Много е красиво, красиво е да се подрежда. Това е една емоция, когато вкъщи има деца. Моята дъщеря все си
крадеше овчиците да си играе, слагаше ги на земята, си играеше с тях. Палми се слагат задължително. Всякакви, ето има мелничка тук, огън, огнище. Просто е една традиция, която стопля сърцата на хората. В много къщи се подрежда, освобождават от секцията, освобождават място, махат всичко, което е разположено там и си подреждат презепето. Надявам се да ви е харесало моето поредно видео. Имам желание да споделям с вас всичко, което ме вълнува, което ми харесва, най-вече на мен, разбира се. Моя канал ще намерите, аз ще ви го оставя в описанието, също едно много древно презепе, подарено от един неаполитански богаташ в базиликата Светите Козма и Дамян на Фори Империали, точно в сърцето на империята, на Древен Рим. Много красиво презепе, ще ви оставя видеото в описанието, който иска да види повече, нека го види. Оставям ви и ви пожелавам една свята бъдни вечер. Знаем, че в България това е най-милия празник. Всъщност, Рождеството за католиците е най-най-важният празник.